Той изпреварен за първа топка, удар от движение, получи се нещо като подаване. На Миньор атаката на Левски продължава с центриране. Това е от Цветков. Топката е насочена между другото точно на позиция, близо до Цветков. Назад. Центриране е възможно за отбора на Левски. Добре, фронтално срещу вратата и опитва удар. Един човек в наказателното поле. Това е Петър Петров. Центриране точно към него. Ето това е победа в битката за титлата. Сега изстрел от дистанция, отбелязване на Михелич. Разминават се всички футболисти. Ян Йорданов връща напрежението в наказателното поле. Това беше добра възможност за пространство. Връща топката към Гари Родригес, който стреля, и Боян Пейков избива в корнер. Сценария до някаква степен се повтаря до тук. Гари Родригес пробива, центрира остро и това е уникален пропуск на Жоао Силва. Явно се чувства по-сигурен в играта с глава. Винаги застава на точното място. Хубав рейд на Гари Родригес. Става на терена от титулярите. Хубав пас за Жоао Силва. Засада няма Жоао Силва и това е 1-0 за Левски. Защитата на Миньор нямаше и засада при това подаване към Жоао Силва. Ето още веднъж как успя да копне топката над излезлия да го посрещне Боян Пейков. И с жълто-черен екип вече 5-6. Директен удар към вратата и това е 1-1. Феноменален гол в 81-та минута. Те очакваха центриране. Павлов съвсем умишлено потърси удар в близкия гол. Топката се удари в градата и влетя в мрежата. Много красив гол. Пресече на неговия пас. Претенции за нарушение от гостуващия отбор. На терена там много неприятни сцени. Не трябва да се стига до подобни разправи в края на този матч, но явно нервите започват лека по лека да вземат връх. Левски е на път да изпусне победата. Какво се случи там? Ще гледаме внимателно повторението. Веднъж повторение на положението. Футболист на Миньор беше паднал на тревата след единоборството с Стефан Велев. Владимир Гаджев тръгна да му помага да се изправя. Там се намеси и Якасонго. Моменти от един матч. Сега обаче виждаме червен картон в ръката на Стефан Апостолов и този червен картон е за Якасонго, който станаха тези разправи. Видяхме много добре. Владимир Гаджев е достатъчно умен футболист. Ще завърши двубоя. Бързо е подновена играта, нов удар. Везел в този път стреляне точно. Пратена към левия фланг, който работи доста добре през второто по време. Уникален шанс за Стефан Велев. Има ли кой да вкара? Да, това е 2-1 за Левски. Колко сам е Стефан Велев тук. Изстрелът му намери тялото на Стефан.